Айде отново трансформа. Да. По-доброто ми е. Жаба! Не, по-добро. Жаба! Брат, с жаба съм. Здравейте, приятели! Аз съм Яни и добре дошли в новото ми видео, в което днес ще играем състезания в сървър на Мега с приятеля ми Крум. Сигурен съм, че този сървър ви е познат, защото там сме играли много мини игрички и състезания. С малката подробност, че преди се казваше Иванех. Предварително ви се извинявам за качеството на игрите в това видео. Наложи се да използвам програмата OBS, за да го запиша. А по принцип използвам различна за другите игри и се получи загуба на качество, защото програмата беше настроена само за стрим, а не за запис. Също така си поставям цел за 10 харесвания и ако ги постигнем до края на седмицата, ще има ново видео със състезания, възможно най-скоро и естествено с високото качество, което заслужавате. А сега да не губим повече време и да започваме всяките състезания. Започваме. Оле, сега тук ако има бърнаут, аз уж се учих да правя бърнаут, ма да видим сега дали ще успеем. Ама аз мога да правя бърнаут. Ама аз не мога, знаеш, че не мога. Оле, всички сме с фантоми. Мале. Това ще е дългичко. Страх ма. Защо не става? Защо не става? Защо никой не ми се получава скапалото нещо? Просто не искаш да го и го отпускаш като ти стане на червено. Ма при мен не става! Хора, не, лятото ще се учим. Лятото ще... Не, моби се компютър ти да оживе. Компютъра ми? Да. Ами той оживе и за сега. Абе... Оле, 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 оле. Бръснах се в много... Оле, ужас. Хора, изложих се много тежко. Не, не, не. Изложих се. Изложих се. На кое място си? 42. Ага, далеч си от мен. О, трансформ. Врън, врън. Хора, целта ми в днешното видео... Оха! Е, това вече е кола. Целта ми в днешното видео е да настигна Крум. Колко аз съм 48 минути? Аз те настигам. 52. А, изпреварихте. 47 съм. Брат, заклявам се, тази кола наши. Тъпото. Къде отива? Аз дори не я карам, тя сама си. Тази кола е бърза, бата наши. Как мога му завива? Айде отново трансформ има. Трансформ! Брат, на офроуд със спорт кола. Еуфория! Е, това е добре. Не, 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 брат, това не е сериозно. Как станах 31-ви? Я нямаше спусна трансформа, заклевам се. Споко. Блъснах NPC. Изложих се. Газ до дупка, добре, газ! Добре, трансформ, моля те. Дай ми нещо хубаво, моля те. Защо ми даде кабриото? Добре, кабриото, поне мога да ви да нека. Май. Айде отново трансформ. Да. По-доброто ми е. Жаба! Не, по-добро. Жаба! Брат, с жаба съм. Аз съм бусен за стоп, благодаря. Оле, това, 53, това, това ако беше контакт. Това ако беше контакт, въобще не може да го минем никой. Да, те всички ме изпреварват, аз тази жаба... Какво са ти емпиците тук с мотори, бе? На кое място си? 44-та тя жабата... А, Еленко играе, май. Възможно ли е да играе? Да, бе, той тук с сервер, къде разбира. Еми, пише в... Това, в чата пише Еленко. Не, чата ми... Той е зад мен, буквално. Изпреварима, май. Гон арморд! Хора, представете ли с тя Еленко да играе? И сега на трансформа ще го изпреваря, Еленко. А така, скрамджет. Да. Скрамджета не бъгва така на света за клевост. Бе, с хикс ли се булстваше? Не бе, с е. Не е с е, с е. Значи с хикс. С сема изстрелва.
Брат, не, сериозно съм на последно място. На кое място си? 52. Добре, не стигаш, ма. Апокалипс Зиро и се блоснах. Силни си, силни си. Не, зелен съм. Значи кога ще настига никога? Nightmare, си в 380. А, 51-го, добре, поминах някой. Време беше. Виждам те отзад. Моля те, шофирай. Моля те. Ого. Добре. Сменям колите. Порано ли ми даде пошло? Thank you, game. Thank you. Thank you. Аз ако не си изпуснал трансформа... Вагне! Оха! Ви не искам ти кажа, че аз карам на зона. Не съм по-добър, колкото те карам напред. Браво, браво. Не съм се обърнал. Е, сега настигам всичките хора. Това са най-хубавите си. Това са тазанията в GTA 5M. Тук съм добър. Но няма по-добър от мен. Ще върхи екси монстра паса да едат. Те не да пъти. Яни тук се прави добър. Аз просто лавах предим, защото нали, за първи път играем заедно. Иначе са другата да играш. Дава се на предимство. Виж, че са по-добре, защото има любим приятелче и все пък нали, трябва да си приятел. Да. Магистрала? Оха! Почвам да подминавам хората. Револтер. Настигам ви! Настигам ви, скъпи момчета и момичета! Не, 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 не. Как си спуснах чек поинта по този начин? X80! Ама за оффроуд не става много X80-ката, май. Аз съм с револтер, мен ми е добре тук. 49-то място, не стигам горе-долу. Молим се, някой да се катастрофира тук някъде. Изпреварвам ви. Не, изложих се. Айде, чейндж. Торос. Кво е Торос? Охо. Торос. Нексус. Ага. Красив е тоя Торос. Нексус. Как върти, как върти. Как не си взех чекпоинта? Ехо. Кой си? 44, изложих се. Не стигам те. Не. Трансформ. XPR е много хиприон, фана го знам дори какво. О, тук мога да изправя много хора. Газ? Яни. Не знаеш какъв буш ти даде. Бус. Яни, не знаеш какъв. Защо не можах да завърта? Айде трансформ. Яни, мръзна GT. Rapid GT. Това е хубава кола, не е като моето. Някой е финиширал. Трансформче. Почва да финишират, аз имам 12 чекпоинта. Инфернус. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Не стигам те. Много да купя съм с лигарето. Газ, до дупка. Хора, искам да пръснете лайк бутона и да се абонирате за канала ми с камбанк. За мен може да не се абонирате, аз заслужавам в мъртвата. Ще да кажа и за Крум също да се абонирате, защото е много напречено и... А, на къде? Изпуснах чекпоинта ли? Най-вероятно. Как ще го изпусна? Не искам да го изпусна. На кой чекпоинт съм? Чакайте малко. Къде е края? Но съм супер близо до края. Хайде, финишен, финишен! Йес, йес! 33-то място! Let's go! Аз съм 44-то.
Хора, започваме контакт състезание с специални коли, които аз не ги разбирам. Руйне в 2000 ще взема. Нормално, колко се вчера беше на 5, нали? Добре, това е по-малко. Зорка. Не е по-малко, това беше 9,9. Да, да, това е 6 мили, доста е добре. Не, грид бърнаут. Бърнаут фейлд. Добре. Е, йога ми. Що съм толкова зле? Не, може да качакат към това. Поне не си гръмнах гумите. Направо я блъснах. Оли, сега стане контакт. Нали без контакт, какво стана? Е, сега ще бъде с... Но аз направо и се изстрелях. Аз се изстрелях малко, да, да, да. Не мога да завъртя. Не бе, няма контакт. А не да, колижен, ето. Яни. Е, бе, била GTS. Апокалипс дърт байк. Дърт байк е спидър твой. Е, това е добре, бе. Някаква полицейска кола има тук. Камион за буклук. Ауч, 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 ауч. Пропусна чекпоинт. Вратата ми се отвори. Някой ще ти дойде на гости. Дай му газ. На кой мя си? А, не знам, не мога да видя. Страх ме. 35-то. Обърна, ма! Ава с този мотор мога кишаня. Няма ли трансформ да има скоро? Трансформ е в кара на летището, е със едно. Его е тук при мен. Е, дай ти като с мотор, супер лесно. Не. Това съм с мотор. В кучето ми даде. Айде трансформ. А-тайп. Кво е А-тайп? Една много гадна кола. Не! Не! Това не съм даже беше към мен. Това не съм сигурен. Трансформ. Да тап! То ще го... Значи благодаря за стрисване. Виж го бе! Айде, дай ми някаква хубава кола. Дай ми хубава кола. Фрилей! Йес, моторче ми даде. Е, сега вече настигам. Е, сега вече ги настигам. Трансформ. Това е мерси? 38, слаб съм още. Стингър, покей си. Ти на кое място си? Ми... Това ще ви ще чуя на 20-то. Да, на клад по цялата игра. И някой ми взима слипстрима и ще го пребим. Кали го! Ето, видях пред мен, ама не съм сигурен. Мен, аз съм далеч от тебе. Мене, тук ма газа, толкова искам. Няма блъска, бе! На кое място си? На 38 съм, не съм мръднал. Къде е чекпоинта? На 33-та. Значи ще настигам. Каква бора, бе? А, мамба! Не, блъснах се в... Не! Изтролих си играта! И я не ти ме подминам, че. Ти на кое си? 41. Аз съм 43-то, обърках нещо. А. Ау, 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 ау. Аз имам най-гадната кола. Ти ли? Да. Просто ще видиш моята какво беше. Моята най-шипа газови евакуации, преценя, братле.
А, Надев, хелоу! Не, не мога, да, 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 брат, да, брат. Не стигам те. Не, не, чак, я. Помогни ми малко. Не мога. Благодаря. Не, това не, виж го как върти. Здрасте, чао. Някакво се гоним, ето. Охо, охо, трансформяни. Айде, трансформа бързо. Да ми дай нозен торни направо. Инфернос! Чекпоинт! Не, къде съм? Къде е чекпоинта? Не си там. Опа! Добре, че влязах в първия път, иначе ще съм. Учи ми качи! Дай му газ! Ти си пред мен! Да, да. Колко ще ме минеш? Аз ще мина. Какво стана, бе? Яни, виждаш ли ме къде съм? Не. Behind you. Там Behind му се смисли в стрима. Зор! Да, ми бил какво. Инфернус. А, вземи Инфернуса. А. Къде си? Далеч. Карно се е най-тъпата хвана света. Бърза е брат на звилка ти поиска. Оле, какво направи? Кой чекпоинт съм? Имам 18 секунди. Айде хора, имам шанс. Финиш лена, финиш лена, финиша, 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 финиш, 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 финиш. Четвърто място. Лично за мен състезанията бяха впечатляващи, така че ако са ви харесали и на вас, може да оставите едно харесване. Чао и до следващия път!